Бях обещал да направя клип след FF-а. Преди година бях направил клип с 5000 гейма. Там рола беше щастлив. Да видим сега за 7000 какво ще се получи. Тя го почва. Айде де. Айде покажи ми, че можеш. Добре, Санта. Айде нещо новичко, де, моля те се, де. Айде. Пикси. Добре, това е добре, но... Искам нещо новичко, нещо хубаво, нещо... Да ме зарадва. Айде, де. Айде, бе, баце. Точно така, сладурчо. Точно така. Продължаваме с готиния рол. Браво. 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 Айде, още на Пикси, супер. Тя има нужда от деволв. Супер си, майко. Браво. Айде, новия ми. Сладур. Да поизчистим малко, че. Айде да те нахрани, батко, бе. Браво, сладурчо. Този рол се оказа. Добре, продължавай, моето момче, продължавай. Айде, де. Айде, още ничко. И... Супер си, майко, супер си.